Нашият водещ, Стоян Панайотов, след малко ще ви разкаже малко повече за формата. Аз искам да използвам възможността да благодаря на целия организационен екип, доброволци от три неправителствени организации, освен Beehive, това са JCI Варна и ISEC. Искам да благодаря на нашите медийни партньори от ORV Media, с които работим много добре по пореден проект. И също така на нашите спонсори от ICMBG, които виждате там горе, от Дързалас, които са осигурили това чудесно вино. И също така от Хотел Орбита, които пък отговарят за настаняването на нашия гост тази вечер. На 158, които като основен спонсор на нашето дружество правят възможно пореден международен формат да се реализира във Варна. Така че казвам ви на здраве и ви оставям в компанията на нашите двама гости тази вечер. Да се представя лично, много ми е интересно как се чува тая уредба. Да. Окей. Казвам се Стоян Панайотов и ще бъда водещ на Startup Grind. Надявам се да продължи максимално дълго това събитие. Startup Grind решихме да реализираме този проект още преди 2 месеца. Той е международен и вече се организира в над 65 държави. Включва и над 100 000 предприемача. И си казахме, окей, яко е, дай да го направим във Варна. Заслужава си. Хората искат да се опознаят, искат да се вдъхновят, искат да получат знания. Значи трябва да го направим. И го направим. И малко по малко решихме да поканим Слиннаков, който ще го опознаем в следващия разговор. Известен като на повечето, съосновател на Софтуерния университет, софтуерен инженер, предприемач и вдъхновител на хиляди млади хора. Автор на 7 книги и още куп неща. Колко още много неща мога да спеля за теб, но нека да минаваме към интервюто. По същество, да. Останалата информация може да се прочете в интернет. Или пък след формата. Не знам дали има автор формат. Ще го измисля. Да, ще го направим. Има още един час. Добре. Интересно ме, какво ще да правиш днес, ако не беше тук при нас? Започна с един такъв въпрос. Ще да си готвя лекциите и материалите за изпит за един от курсовете, който водя по база данни. Окей. Тръгнахме вече темата към Софтуерния университет. Разкажи ни малко повече за него. Софтуерния университет е една моя много стара идея. Още в първи курс, когато попаднах в Софийския университет и излязоха на дъската с Тибешир да ми доказват теоремени хорица, които аз очаквах да му учат на програмиране, нали? Видях, че има някакво разминаване между това, за което аз съм дошъл там, и това, за което ми беше представено като най-елитното и супер място за учене в България за софтуерни инженери. И тогава разбрах, че от тогава някак си ми излезе идеята, бе, тая работа трябва да оправим, нещо тук е сбъркано и нещо трябва да стане. По-късно почнах да водя някакви курсове, почнах да помагам един вид на тая екосистема, да става по-модерна, да става по-адекватна, да става по-истинска. Тогава занимавах се с олимпиади, по международните хори, по-късно в журитата бях, къде ли не. Водихме курсове първо по алгоритми, после по приложно програмиране, Java, мрежи, такива неща. И в един момент университета стана тесен за идеите, които имах и които с колеги. Аз винаги почти нищо не съм правил сам. Ето, в едната книга сме 30 автора, в едната фирма бяхме 4 съдружника, никога не го правите с толкова много. Това е мой съвет. И така нататък в някои... Сега сме двама. Така че... За софтуерния университет трябваше рано или късно някой да даде едно такова истинско образование, което съответства на това, което фирмите търсят. Защото има едно дълбоко разминаване, знаеме го, учат ме на едно, то не било съвсем съвременно, ама то не било съвсем практично, ама те фирмите търсили друго, ама защо на интервюто ме питат неща, които не съм учил, нали? Да, има го това разминаване.
и всеки се самонаучил общо взето, защото все пак повечето работим нещо и сме успели да намерим начин, въпреки образованието си, а не благодарение на него, може би, да си намери място. И така, първоначално аз започнах с една академия по разработка на софтуер. О, колко гръмко звучеше! Национална академия по разработка на софтуер. Първата ми фирма за обучение, пак беше с трима съдружници. И правихме курчета, само че тогава не бяхме набарали формата на масовите обучения. Тогава ги правихме по 10 души зала, събираме ентусиасти, учим ги, тия, които се справят, продължават, фирмите го плащаха, за хората беше безплатно, работеше. В крайна сметка има няма 800 човека минаха периода. Ха-ха, така не се прави. Обаче, сори. В периода 2005 до 2008 година, голямата криза на бизнеса. Тук ще оставим да говориш на 4 въпроса. Така ли? Да. Ще оставим да говориш на 4 въпроса. Освен да говоря още 10 минути, е приключено. В началото, когато ги направиха, бяха 80. Така че вече 4 успяха да отговорим на тях. Само имаме около 40 от аудиторията. Да. Започнаме това с фирмите, че действително решават някакъв проблем. Какъв точно проблем решават на фирмите софтуерния университет? Проблема с липсата на кадри, софтуерни специалисти. Значи фирмите търсят подготвени хора, които директно да се налеят и да влязат в проекти. Тия хора трябва да могат да разбират от технология, различни технологии, но най-вече стандартните неща, да кажем. На първо място да могат да програмират, на второ да знаят различни технологии от сорта на бази данни, уеб, някои фирми търсят мобилни, други търсят база данни, серверно програмиране и такива неща. Ние сме се опитали да направим една балансирана програма, която обучава хората по-малко от различни неща. Например, учим 6-7 езика за програмиране, не само един, за да не фокусираме и строго специализираме хората, да кажем в Microsoft или да кажем в Java, а да ги правим по-широки специалисти с идеята, че аз ги уча на неща, които някой ден ще излязат. Тоест аз ги уча програмират на езици, които в момента не съществуват. Тоест учим ги на мисленето на софтуерния инженер, на подхода, на това как да търсиш софтуер, как да ползваш непознати библиотеки, как да мислиш като програмист и разбира се разчитаме на някакво инженерно мислене, което не съм сигурен до каква степен си го имат хората и до каква степен го изграждаме. Да, ние ги спукваме от задачи домашни и подобни, но който си няма това алгоритмично, логическо мислене, ще дам един пример. За много хора е очевидно, че като отвориш няколко скоби, трябва да ги затвориш в същия ред. За някои хора това не е очевидно. И те са, трудно се получава с тях. Имаше за обученията. Един от въпросите на аудиторията е, какво трябва да уча сега, за да съм добър след 10 години? Трябва да се науча да уча. Да се научиш да учиш е... Да се научиш да учиш е изграждане по-скоро на навик. Да се научиш да следиш нещата постоянно, да се научиш да търсиш решения, а не оправдания, да се научиш, че като имаш трудна задача, я разбираш, да кажем, на по-малки задачи, търсиш решения за всяко от тях. Е такива подходи и концепции от една страна, от друга страна трябва да се научим на фундаменталните неща. Наистина има неща, които и след 10 години няма да се променят и които не са се променили предните 10 години, да кажем структури от данни и алгоритми. Да, може да излязат някакви по-нови, но те са едни и същи. Да кажем концепцията за управление на проекти, да кажем неща от сорта на компютърна графика или променят се инструментите, но координатната система си я има. И продължава да е същата. Да, аз ще те върна малко по-назад за софтуерния университет. Един от въпросите е пак от аудиторията е по какъв начин мотивирате за лектори да станат част от софтуерния университет? Лекторите? Да. Ние си изграждаме сами лекторите, защото искаме вдъхновени хора, които вярват в тази идея и които са минали през нашата система, знаят нейните силни и слаби страни. И всъщност ние подбираме някакви топ студенти, пробваме ги за лектори в формат семинари, покамваме ги, ела да извориш един семинар, ако се получава, ела да вориш две лекции, ела да вориш цял курс и най-добрите ги отсяваме и работим с тях. Разбира се, трябва с топ като резултати и топ като лекторски умения да успяват. Как ги мотивираме? Ами хората се мотивират, защото виждат, че правим нещо яко.
То е запалващо, нали, когато видиш, че даваш хляб на хиляди млади хора, наистина това се случва, нали, не е така на приказки, ти припознаваш тая кауза, нашите хора, нали, виждам ги, че без никой да ги кара, като има работа, остават и до 10 и до 12 и само и само да помогнат на тия, които учат, като имат въпроси. Така че вдъхновението си го има заради каузата. Каузата е национална, каузата е значима, каузата си струва, каузата може да, сега не знам дали ще извади България на най-високото икономическо ниво, но със сигурност IT сферата предстои да надмени по значимост туризма и някои други отрасли. Напълно възможно. След няколко години. Да. Още един въпрос, който тук ми се набина учите от аудиторията е, кога можем да очакваме софтуерния университет във Варна? Софтуерния университет във Варна и в други градове принципно е проект за малко по-напред в бъдещето. Ние вече имаме опит с Пловдив. За Варна конкретно търсим една зала за стотина човека, която още не сме намерили. Предложиха ни в бизнес парка, много е далеко. В Варненския свободен университет също е малко далеко. Не съм сигурен, може да грешат, просто това са някакви мои разсъждения. Търсим подходяща зала и вариантите са или да направим някакво партньорство с местни фирми, които просто да наемем зали в хотел или някъде другаде, защото в вузовете няма стане, защото по някакъв начин ни сме едни лоши хора, които разсипват образователната система. Не знаете ли? Ние сме ОД и твърдим, че сме университет, нали? Оттам да тръгнем. И заобикаляме закона, за да издадем легални дипломи чрез партньори, нали? И т.н. да не влизаме в кухнята на нещата. Но краткият отговор е, че имаме желание и вярвам, че тая година ще стане по един или друг начин. Имаме покана от Beehive да направим тук курса, но той ще е ограничен до 35 души. И тогава ще трябва да се отговорим на въпроса, кого да отрежем? Вие вярвате ли, че има само 35 кандидата? 34. Нали, 350, 3000, не, но 500 може би е реалистично, не знам, 200, 300, 500, 35 няма да са. Със сигурност около 100, със сигурност. Иначе колко души кандидатстват на година към софтуерния университет? Ами, първият випуск кандидатите бяха 2600, от тях 900 дойдоха на приемния изпит, т.е. оцеляха до края на тия курсове и дойдоха да премерят сили и да се пробват. И от тях 700 взеха този изпит, който е основи на програмирането, на някакви прости програми се пишат. И от тях станаха 700 студенти, така че ние имаме над 1000. Вторите випуски бяха малко по-слаби, защото мина тоя, нали, в началото имаше юруш, нещо ново, давай медиите, нали, сега няма чак такова нещо. Плюс това има и под някаква форма конкуренция за умните хора. Нали? В смисъл, те са ограничен брой. Младите хора, които им се учи, които са активни, които са сериозни. И тя е много жестока. Сигурно знаете, че по университетите нямат студенти и правят чудеса от храброст, какви ли не специалности, измислят, нали, дърводобив с IT. Не сте ли попадали? Да, днеска ме питаха журналистите, добре ли, защо като завършват толкова много информатици, фирмите плачат, че няма хора. Викам да ми, ето ви се дадох ти отговор. Защото завършват информатици, а не професионалисти. Завършват с диплома, а не с знания и можене. Ние точно срещу това се борим, да решим този въпрос. Как да направим хората професионалисти да могат, и затова нашите обучения са практически ориентирани. Всеки един изпит е, сядаш на компа и изкодваш нещо. Няма изключения. Всеки един тимворк е, давам ти Пешо, Гошо, Киро, ти не ги избираш, защото и в живота не ги избираш най-често. И правите един проект, правите игра за телефон, примерно. Или правите сайт, който е респонсив и като бърнеш таблета и не се троши. Ето такива неща правят всеки ден. Практика, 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 практика. И ако не ги лишаваме от теорията, защото няма как, но за нас ние предефинираме фундамента и едем много, нали, как да кажа, критика. Нали? Как така си позволяваме да твърдим, че базите данни, да кажем алгоритмите, структурите от данни, разни неща като паралелни системи и подобни са фундамента на компютърните науки, а не материалознанието и физиката, както си мислят в техническия университет. Какви сме ничи да твърдим това нещо? И така много, аз затова и не вярвам, че може да се работи добре с университетите, защото те нагледат като едни лоши хора, които им разсипват системата. Което много вероятно е така,
Но най-вероятно и тяхната система не е много хубава. Аз се представя да изгледат повече хора като те в различни сектори обаче. И в финанси, и в маркетинг. Аз вярвам в промяната отдолу нагоре. Не да чакаме някой политик да ни реши въпроса, някой Европейски съюз да ни даде едни пари, а да се хванем и да направим ние нещо, бе, всеки нещо. А винаги им казвам на хората, оплаквайте се, че имало дупки по пътищата. Ви колко дупки запушихте в този живот? Защото аз съм запушил дупки. Пред моя блок съм носил камъни и съм сипвал и съм запушвал дупки. И сега имам по-малко дупки пред моя блок. Съм много доволен. Ма сега след зимата паши. Леда малко така работи. Вярваш ли, че можем да го направим в другите сектори? Модел на софтуерния университет да го приложим в други сфери на дейности? Вярвам, да. Образованието в целия свят върви към отвореност, към колаборация, към споделяне. Виждате какво се случва с Coursera, с CDX и тия големите платформи. Вече знанието не е привилегия за единици, които са платили т.н. То е достъпно за всички. Ние, например, всички учебни материали и съдържания ни е open source под Creative Commons лиценз, както е Wikipedia, примерно. И ние го даваме на целия свят. Вземайте, ако искате хубав курс по база данни, вземете нашия, допълнете го, направете го по ваш. По ваша рецепта, нали, ние сме най-великите в света, но тръгвате от една добра правна точка. И аз вярвам, че това е приложимо и в други сфери. Примерно, ако искаме да отгледаме маркетинг специалисти, примерно, ами, какво правим? Ми даваме им реални казуси. Направете маркетинг кампания за това, направете социал медиа маркетинг инициатива за това, направете плакати, направете медийни изяви, направете това. Структурира се учебен план, правят се яко изпити и се прави учене чрез практика. Плюс това нашия модел, нека да го разкажа, защото е интересен, той е на масово обучение. Значи ние не работим с 2, 5 или 20 души в една зала. Ако ние правим курс с 30 души, значи нещо не е наред, нещо много, много слабо върви. Ние събираме между 150 и 200 души на едно място, физически. Може си представите, имаме зали с 200 контакта и 200 мрежови кабела, защото wireless не издържа. Който да го прави, не издържа. Технологични ограничения. Така, в тия зали влизат хората. Ние имаме един преподавател с малко повече мултимедия, всички го виждат в залата и имаме десетина асистента, които щъкат между масите и помагат. И това е на лекции и упражненията след лекции. По време на лабовете ние имаме подготвени стъпки и хората ги следват и правят, изграждат едно цяло приложение за 2 часа, имат to-do вътре, започнат проект и трябва да направят нещо. Примерно. По време на изпитите идват още повече хора, идват две групи по тия, защото идват и онлайн хората, които нагледат по интернет, защото всичко това е безплатно в YouTube, и се присъединяват и допълнително участват в изпита. И този модел е много различен от традиционния. Ние, например, имаме големи проблеми да си намерим зали, защото никой през живота си не се е сетил, че може 200 души да учат в една зала. Това само на концерти на стадион може да се случи. Няма университет, който да има такива зали. Имат зали за 200 души, но не и с работни места. С кабели, с интернет и да има място лектор. Някой да мине отзад. Няма такива зали. Всички зали, които аз някога съм ползвал, съм си ги правил по поръчка на мебелиста, на мрежаря, на всички останали, нали, и се качвам и да монтираме проектори, защото предприемач означава и да работиш с много ограничени ресурси. Значи не предприемач, той ред му дава 10 милиона и действа и прави каквото си знаеш. Предприемач, той ето едновременно е шеф на фирмата, прави си договорите, адвокат, завинтва кружки като изгорят, прави си сам проекторите, пише си фактурите, събира си плащанията и всичко. И освен това си върши работа по същина, нали, техническата и т.н. Така съм бил години наред в тая позиция и може би това ме е научило. Нали. Всъщност как се прави стартап, моята теория е, че първия път трябва да се пробваш, за да фелнеш, защото е много полезно. Трябва да фелнеш, поне веднъж. Просто иначе летиш в космоса и си мислиш, че е така става, че всяко нещо е успешно. Това не е така. Така, втория път е хубаво да отидеш в една фирма, която го прави наистина добре, за да виждаш как се прави. От добрите и вече третия път може би си готов.
сигурен съм, че има хора, които прескачат някои от стъпките и пак им се получава, но може би е по-добър вариант да, да не ги прескачаш. А какви още преди закажа срещно, докато на... стигне това ниво в софтуерния университет? Ами, освен залата. Предизвикателствата ли? В маркетинга е трудно предизвикателство. Колкото и да ви изглежда, нали, тук сме известни, дрън-дрън-дрън. Ние имаме капацитет за 20 000. Нямаме 20 000 кандидата. Аз към всеки десети да го приемам, за да имам ниво. Не да ги приемам с по една задача от 5 и да ме е срам, че той човек, нали, окей, може да пише код, но не е добър. А да ги приемам с 5 от 5 и при 4 задачи и половина да си ходиш. С едно с оценка 5,75 да не можеш да влезеш, нали, от 6. Затова говоря, нямаме тая възможност. Значи едното предизвикателство е как да си намериш хората. България е твърде малка, аз не искам да ходим в Турция, защото там има мои хора достатъчно и е близко, нали, за сега. Но това е предизвикателство. Предизвикателство е да изградиш екип. В един момент това нещо порасна. Толкова, че аз почнах да не спя, аз по принцип си не спя, не си работя по 14 часа на ден средно, между 10 и 14, някои дни са по-леки, е както днеска пък не съм работил почти. Та, предизвикателството е да изградиш екип, хора, които могат да вършат твоята работа или поне частица от тебе под твой надзор. Честно казано, предизвикателство е да тръпнеш дали финансово ще оцелееш, нали? Защото няма как. Това е. Когато има бизнес, има пари, те играят роля. Въпреки че на нас не ни е било някакъв много голям проблем, аз винаги знам, че нашата идея е яка и че ако отидем преди инвеститор, ще ни сипне пари. Но въпросът е, че всеки си мисли, ей, сега ако ми дадат пари, към бизнес ще направя. Хора, парите не се дават подарък. Това е заем. Както теглите заем, за да си купите кола или апартамент, в бизнеса ви дават заем, за да направите бизнес. Никой не ви дава заем, за да изхарчите. Тоест това, че някой ще ви даде финансиране, не ви прави по-лесен живота. Дори ви го прави по-труден, защото ви слага ограничения. Ние не сме вземали заем. Обаче работим с ограничения. Нямаме 6-етажна сграда с 12 учебни зали, както ми се иска. И още един въпрос, като заговорихме за пари от новата аудиторията. Как си изкара първите си пари? Първите си пари изкарах от писане на софтуер. Направих една програмка за Change Bureau под Windows 3.1 на Delphi 1.0, където езика за програмиране беше Pascal. Имаше такова нещо, 16-битово. И програмката поддържаше курсовете на валутите. То беше по уния времена, където всеки правеше Change Bureau. Имаше още Change.gg, които с една пачка пари отпре. Помните ли ги? Варна още ги. А, да. И с една пачка бате, ела тук ще сменя, дава ти фалшиви долари. Е, в тия времена. Нали, просто така се познах с някакъв човек, който имаше Change Bureau, но направих. И по това време направих едно софтуерче за магазин, което работеше до момента, в който деноминираха лева. Аз тогава вече бях студент на София и просто го зарязах и те си купиха някакъв там софтуер за магазини. Така че давал от софтуер са ми първите пари и много се радвам, че още като ученик успях да мина на режим самоиздръжка, което е готино. Е, просто не, по-малко зависиш от родителите. Окей, имам още един въпрос. Между другото, следващите са точно аудиторията, които успяхме да подберем. Какво ти е мнението за системното администриране и според теб програмирането ли е по-перспективно? Имам много неща в софтуерната индустрия, които трябва да се движат паралелно. Без админи няма да има работеща инфраструктура. Със сигурност е важно, но мога ви кажа, че програмирането е базов скил. Не може да си добър админ без да програмираш. Може да си на начално ниво на програмиране, но поне ни скрипчета ти трябва да можеш да понаписваш и да си автоматизираш живота, да ти стане по-лесен. Администрирането със сигурност е важно. Зависи човек първо кое го кефи. Второ, ако гледаме от гледна точка перспектива, отворете сайтовете за работа. Най-много програмисти се търсят. Но това не означава, че не се търсят и други специалисти, примерно консултанти по внедряване на не знам си какъв си софтуер. Тия консултанти, какви са? И това са хората, които при нас учат за програмисти, но виждат, че това не има призванието. Но те знаят.
да програмират долу-горе. Те знаят някакви технологии, знаят малко база данни, знаят малко web, знаят малко JavaScript и HTML и това онова. И като влезе в една система и може да навържи нещата и да стане консултант. Нали? Това е много общо. Има много професии, примерно Quality Assurance инженер. Той също трябва да може да програмира, той трябва да знае технологии, той трябва да знае как една web страница, като попълниш една форма, съпоства HTTP заявка, тя отива на сървъра, той е стейтлес, влиза, обработва се, след това база данни и т.н. Няма как да е добър QA, може да е къв да е QA, но не може да е добър QA без това. Така че, сега звучи ви се едно, убеждавам, че всичко се върти около програмирането. Истината е, че то наистина е фундамент, но не трябва да се подценяват и омаломажават другите професии, защото без тях не става. Дори извън IT индустрията, можем ли без лекари, нали? Можем ли без учители, не става тая работа. Без готвача не можем, деца. Така е. Как успяваш да поддържаш този баланс? Сподели 10-14 часа работиш на ден. Как успяваш да поддържаш баланс между личното и професионалното? Трудно. Първо, от както имам две личица вкъщи, всъщност едно беше в началото, сега две, нещата много се промениха. Спането стана много по-малко, защото в колкото и да легнеш, ставаш в 7.30-8, няма избор. Направил съм си така програмата, че почти да не работя събота и неделя и обикновено отказвам дори за такива събития, ако е събота или неделя. Дори е проблем, че утре ще се върна на обяд, защото двата дена за децата, нали? И това е основната грижа. Иначе аз съм си работохолик, свикнал съм, балансът ми е общо взето, сутрин гледам някакво раздвижване, спорт да правя, след това денем стоя много на компа, старая се уж да ставам да раздвижвам, на по-млади години това не се усеща, на 20 годишни ти хора им обясняй, че трябва да мислят какво ядат, нали, че спорта има значение и храната. Като минеш 30, почва вече леко да се обаждат разни неща, нали. За сега не от най-неприятните. Не знам какво ще е на 50. Надявам се да съм оцелял до тогава. И балансът е всъщност на първо място, когато работата ти е интересна, ти не работиш всъщност, ти правиш нещо яко. Нали, аз при момента не съм на работа, аз се забавлявам, нали, остави да го считам за работа. От там нататък 14 часа не е окей, не е балансирано, но когато си стартап се налага, поне в първите години, нали, надеждата е, че в следващите години няма да е така, но то винаги е така. И така че аз не съм най-добрият пример за балансираност, но старая се, нали, всеки ден там. Личицата да им се порадвам малко време, за приятели, откакто имам личица, не остана време. Еми, аз преди бях, нали, малко така парти нинджа, като си изляза и се върна в 7 часа, нали, на 4 крака. И той деня си отива следващия, нали? Обаче сега в 7 часа вече трябва да водя детето на градината, нали? И много интересно. Така. Още един въпрос за стартъпите. Би ли ни споделил малко повече информация за Lean стартъпите и съвети това как бихме намерили финансиране в случай, че ниво презентация на идеята? Отново въпрос за аудиторията. Принципно много вярвам в Lean стартъп идеята. Нали? Аз я разбирам последния начин. Преди имаш идея и смяташ, че това е много яко, ще направиш пари, ще направиш бизнес, ще имаш клиенти и така нататък. Пробвай по най-минималния начин. Примерно имаш идея как ще направиш една велика фирма, която, да кажем, ще ремонтира колите. Добре, вземи колите на двама свои приятели и ги ремонтирай. Валидирай идеята, преди да се налял пари. Нали? Това е лина. Т.е. да правиш, да валидираш нещата във възможно най-ранния период, да взимаш фидбек, да ги оправяш, преди да се налял пари, време, ресурс и усилия. За да си сигурен, че ще работят или просто да се откажеш на време. Дълбоко вярвам в тази идея. И всеки път, когато правим някаква вътрешна иновация, аз следвам този принцип. Примерно, сега искаме да правим частни уроци. Има някакви хора, които учат при нас, които не се справят. И те казват, вие сте тъпаци, не научите. Не бе, ние учим точно по този начин, по който тия дети имат частици. Обаче вие не се справите. И тогава казваме, добре, ще ви направим частни уроци.
Обаче как да го направим? Първи вариант, дай ще напишем един софтуер, една система, всеки ще дава скиловете, ще пише разписание, календари, матчинг, автоматична система, система за фидбек. Добре, ще налеем 3 месеца девелопмент, ще ни струва примерно 20 000 лева това нещо и аз не знам дали ще проработи. Тъпия начин. Лин начин, какво означава? Дай сега, ще вземем двама, нето искат да обучават и двама, нето търсят някой да ги обучи и на ръка с два имейла ще ги мачним. И ще вземем фидбек и ще го питаме, ти доволен ли си, ти доволен ли си, какъв е проблема, какъв е, какво ти е мнението. Втора стъпка, ще го направим пълно, с Google Forms, ще попълват форма. И ако работи, третата стъпка, ако наистина работи, което аз не знам, в момента ми е въпросително, след половин година ще ви кажа докъде сме стигнали по този проект, тогава ще направим софтуера и ще налеем вече усилия. И много пъти съм се бъркал, въпреки че знам тия принципи, нали? Примерно направихме борса за работа и се оказа, че те студентите не са завършили, няма кой да участва. Напълнихме я с фирми, подписахме 40 договора с работодатели и те кандидати са по-малко от 40. Нали? Ето един фел, заради неследване, нали, стартап принципа, можеше да го правим просто на ръка, с имейли. Който иска да кандидатства, пусни я и тука. Винаги ще намеря едно момиченце, което по тъпия начин, нали, да го свърши просто, да ги разгледа тия имейли и да го свърши. Това е ли идеята, дълбоко вярвам в нея. По втората част от въпроса за финансирането, всеки си мисли, ако има пари ще направи бизнес. Това е най-тъпото нещо на света, което може си мислите. Абсолютно не е вярно. Значи, тъпия човек с много пари ще се провали по много тъп начин. Човека, да, може да се случи да ви трябва 20 милиона и да ги нямате. И да ви е трудно да убедите някой, че ви ги даде. Но начинът да го убедите е направете нещо малко, което доказва. Значи, един инвеститор иска да види нещо работещо. Имаш идея, ще поправиш коли. Направи го. Нямаш пари за сервиз. Ми ползвай сервиз на някой приятел. Ползвай под наем. Не е нужно да налееш и да направиш всичко или да дойдеш с дълбокия бизнес план. Аз на времето си мислех, че трябва да имам бизнес план, за да правя бизнес. Не ти трябва бизнес план. Трябва ти да имаш идея и все пак малко да смяташ, нали? Долу-горе, но това, което смяташ и това, което се случва, не излиза обикновено. Последното нещо, когато правите стартап или може би първото е, че инвестирайте върху идея, която е значима, която наистина има достатъчен брой клиенти, на които проблема, който решавате им е голяма болка. Тоест, да отидеш и да направиш просто поредния ресторант не е за мен добър бизнес. Това не означава, че не може да е бизнес. Но това за мен не е предприемачество. Да отидеш да направиш поредната софтуерна фирма, защото аз съм добър програмист. Първо бях джуниор, после станах синьор, сега съм тим лидер, значи аз трябва да направя фирма. Това е тъпо и е грешно. Не, това, че си добър в нещо, не означава, че трябва да правиш фирма. Трябва да правиш фирма тогава, когато си набарал една пазарна ниша и хората са готови да дойдат да ти се молят да ти дадат пари. Тогава се прави бизнес. Значи, намираш хора, които са готови да ти се молят да ти дадат пари, за да си свършиш работата. Ако това е на лице, значи трябва бизнес, да правиш бизнес. Аз не съм направил бизнес, защото съм искал, бях принуден. Нямаше да има софтуерен университет, ако не бях излязъл от Телерик да го направя. Първо се бяхме разбрали да го правим вътре, после се смениха управление и т.н. и не можа да се получи, трябваше да изляза. Така че много грешно е да тръгнеш, аз съм много добър лекар, примерно, значи трябва да си направя собствен бизнес. Трябва ли наистина? Трябва ли да работя 16 часа на ден, да се занимавам с финанси, с договори, с найеми, с сградата, с лицензите, с не знам си какво, с софтуера за лекарския кабинет и още 6 места, или просто мога да отива в една хубава болница и да си работя като пич и те да ме продават, аз да си обслужвам пациентите. Замислете се на това нещо, много хора тръгват грешно. Колко стартапи съм бил в разни журита, дошъл човека и вика, ще направя едно като Википедия, ама по-хубаво. И аз го питам, имаш ли едни хора, които ти се молят на опашка да ти дадат пари, за да ползват този продукт? Не, ама ние ще направим маркетинг и ще създадем търсене. На Nike ще създадеш.
Да, това е много, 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 много основната грешка. Не я правете, не казвам да не пробвате бизнес. Сега ще кажете, добре, откъде знаем кое ще потръгнем. Това не пречи да пробвате много неща. Пробвайте, докажете, че има хора, които да ви дадат, да ви се молят. Ето, пример ще ви дам. Ако някой направи една батерия, ето издържа 10 дена на телефона, аз лично ще дойда да ви се моля да се купя. И тук цялата зала, нали, на един смартфон, батерията издържа 10 дена, цялата зала ще дойде да ви се моли да ви даде пари за тая материя. Не съм ли прав? Да. Ето ви, не казвам, че може да го направите, но ето ви един пример за нещо, което би проработило страхотно. А ако отидете и направите поредния ресторан, поредния магазин за цигари, не знам, не сте за тая екосистема, според мен. Това е някакъв друг вид предприемачество. Аз не смятам, че е вреден, но той е по-скоро предприемачество и оцеляване. Много ми харесва тя за предприемачество. Еми, нали сме на стартап грин, стига с тия, къде си започнал да програмираш. И следващия въпрос е, какво е най-важното качество в един предприемач в днешно време, за да наистина се реализира? Всеки различно ще намери. За мен е важно да си следваш целите много упорито. Но това не е в кръвта на всеки. Има хора, които са блестящи продавачи и така тръгват. Те продават нещо, което го нямат. Аз съм виждал такива стартапи. Те са стил въздух под налягане, ги наричам аз. Човекът блестящ оратор, обяснител, ходи, подписва договори за нещо, което го няма и това работи. Но не е хубав пример, защото в един момент гръмва. Аз съм на принципа фокус, правиш едно нещо, но го правиш добре, аз гледам да не се разфокусирам. Сега като ми предложат да правя софтуер, просто го давам на някоя фирма и викам, прейте софтуер. Аз не искам да правя и софтуер, въпреки че имам и хората, и ноу-хау, и всичко, и място. Едни германци идваха сега, да говорим за студентски стажове, нашите студенти да ходят в Германия на стаж, нали? Те казаха, искаме 10 човека от нашата фирма да ги преместим в София. Казахме, добре, ще ви намерим партньор да го правите с тях, нали? Защото не сме ни хората. Не искам да се разфокусирам. Сега, кое е най-важното качество? Да си упорит, много, много, много упорит и да си следваш целите. Това, според мен, тия качества, те идват от по-високо. Ако разгледаме ценностната система, нали, човек има някаква мисия, с която е дошъл на този свят, или поне много хора вярват, че е така. Оттам идват някакви дълбоки ценности и вярвания. Примерно за мен парите не са ценност. Ценност са хората, да им даваш напредък, да им даваш прогрес, да им даваш знания и подобни неща. Но това е в моята глава, на другите не е непременно така. Оттам нататък идват качества. Аз съм упорит, защото имам много висока идея и защото тя постоянно ме дърпа и не ме оставя на мир, примерно. Оттам нататък вече тръгват и конкретните действия. Аз понеже съм упорит, понеже имам някаква страхотна идея, аз правя определени действия, започвам инициативи, проекти, работя по 14 часа, пренедрегвам си семейство, да кажем, или здравето, което време се обажда и размислям, защото там ми е друга ценност да съм здрав, нали? И те са в конфликт двете. И долу-горе така работят нещата. Няма рецепта. Какво е най-доброто качество? Това се едно, кое е по-важно? Колата да е бърза или да е безопасна, или да е мощна, или да хаби малко гориво? Ами, всеки търси различно. Няма най-добра кола. Няма най-добър предприемач. Няма рецепта за това нещо. Със сигурност предприемачите, които не са пробвали, не са успели. Но това не означава непременно да пробвате стъпи идеи и да... Нали, пробайте ги на малки стъпчици. Имаш идея, напрея с 5 човека, напрея за 3 дни. Пробай, ако работи, напрея по-голяма и още по-голяма. Сега някой ме пита за курсове във Варна. Аз не бих тръгнал с голямата баганарка, дай тук ще отидем, ще купим сграда, ще вземем инвеститор да ни даде 20 милиона да се направим. Нали? Много по-простичко е да направим един курс. Да съберем фидбек, да видим има ли пазар, има ли хора, има ли търсене. Те хора получава ли им се, те кефят ли са, те доволни ли са на този продукт, има ли конкуренция, има ли фирми, на кои да ги дадем тия хора след като завършат. И от тази нататък казваме, добре, този курс се получи успешно, дай ще направим по-голям, по-дълъг, по-мащабен, 2 курса, 3 курса, 8 курса. Правим го една година и казваме, да, много е добре, ще направим целия университет, тук клон. И ще наемем един етаж от мола, където ще ни е
да кажем, учебната лове зала. Лове има достатъчно. А, да, знам, чух, че са един пасажир, ми казва сутринта, че били празни моловете. Не съм ходил никога, ама те са много хуби, защото са високи, стават за зали, само трябва мебелите да се направиш. Нали, споделих, че да намериш зала не е лесно. Така, аз бих го правил на стъпка и така съм се научил и мисля, че това е едно от най-важните качества, да си последователен, упорит и да си правиш, да си гониш целите до дупка, но леко по леко на стъпки. Ако може нещо да се върнеш назад, какво ще промениш? Какво ще променя? Може би бих тръгнал по-отрано в посоката, в която сега съм тръгнал, защото аз колко години. Така, влечеше ме към образование, но не напипах модела как да го направя. Много неща могат да се променят, но човек трябва повече да гледа напред. По-продуктивно е да мислиш какво можеш да направиш, а не какво си сбъркал. Защото тогава това води до какво? До депресия. Ако не бях се доверил на тоя да ме провали, нали, колко пари изгубихме, какво направихме. Това не е продуктивно. Гледай напред. Нали. Сега ако си бях пазил здравето, нямаш да стигна до тия лекарства, да кажем. Да, ма по-добре да мислиш сега как да изляза от тази ситуация. Или другото нещо е, винаги сме стигали, нали, като няма пари, а това да не е в предприемачество, много честно, нали, и стигат парите, какво правим, нали. И винаги е въпросът, дай да видим какво да отрежем или да видим как да изкараме повече. Винаги съм бил да мислим как да изкараме повече, а не какво да отрежем, защото отрязването означава, че ти вървиш назад всъщност. Дай, какво, от две зали ще направим една, от 8 човека ще съкратим, ще станем 4. Дали, ама това не ни дава напредък. По-добре мислим как да направим 4 зали и да намерим от пари, да намерим нов проект, да намерим нов начин и така. Какви са следващите стъпки на привличане в бизнес план? Ами, в бизнес план аз имам нова мечта, която лека по лека се оформя. Първата беше да направим революция в висшето образование за програмисти и то стана. Факт е вече, можеш да отидеш да учиш програмиране, да вземеш професия, работа и диплома за висше образование. Сега на ход средното образование. Случвало ли ви се да имате познати, които учат в училище и усещат, че май по информатика не е така както трябва да бъде. Информатиката ще е малко. Айде да го кажем меко. А по информационни технологии случвало ли се да знаят повече от учителката? За това говорим. Той е проблем, ще атакуваме. Софто ниско, но лека по лека заформяме се така като мечта, лека по лека, както беше и за софтуерния университет. После ще стане малко като по-конкретен проект, ще направим първи стъпки пилотно. В едно училище направим един кръжок. Въпреки, че дойде едно училище, то оттам тръгна цялата работа и каза: ние искаме вие да водите информатика и информационни технологии. Ние сме частници и ним казахме, нали знаете, че това е незаконно. Нямаме висше образование. Аз имам и дори PhD, ама аз съм единица, не мога съм навсякъде. И те казаха, ние си имаме учителки, ще се разписват. Истината е, че това е начин да правите промяна в образованието. Закона не ви го позволява. Ако вие спазвате закона, сори, това май не трябва да кажа пред камерата, до никъде няма стигнати. Значи закона за висшето образование забранява да имате качествено образование. Факт. Ти не можеш да не учиш диференциални уравнения. Къв си ти ще си измисляш сам програмата? Ало, има там професори, академици, те са измислили. Как така ще преподава ученик? При мен преподава ученик, аз съм много горд, че преподават ученици. При мен, защото са топ, защото са хора, ето представят България в международните си състезания. И са наистина хора, от които има какво да научиш, дори и да си на 40 години. И смятам, че това ще е едно от нещата. В личен план се старая някакси да върна оня баланс, който никога не съм имал. Тоест, нали, да. Има една теория, как, нали, почивка, работа, приятели, семейство, трябва да са в баланс, нали,
никой да не страда, за да се чувстваш добре, за да си здрав, за да си, нали, wellness ли, как ги наричаха, имаше там цели. Истината е, че wellness и предприемачество малко, малко като, да да знам, като не си трудно да се... Познавам много предприемачи и да ви кажа, имате едно общо качество. Всичките бачкат много. Да. Хората, лето много крадат, не ги наричам предприемачи, защото май само това, нали, виждал съм хора с много пари, много работа, дет не бачкат, включително брат ми живее в арабските държави, там, нали, някакви хора, какво работиш, директор, къде е, че да знам, аз не съм ходил 3 месеца, нали, там е друга системата, но предприемач означава яко бачкатор, и човек, дето жертва себе си в името на някаква идея. Така че ако идеята ви не струва, се замислете, струва ли се да жертвате себе си за нещо, дето не струва. Ето, всеки си вярва в идеята. Тъй като вече на таблета ми изпратиха 15 съобщения, че ефирното ни време свършва. Някакво заключително послание към нашите гости. Действайте! Аз имах една много готина лекция и тя е озаглавена «Стига сте мрънкали» даже. Ако я напишете в Google, ще ви изкефи. Дайте да действаме повече и по-малко да се оплакваме. Може би точно хората в залата са все пак от тия хора, ето. Са по-будни, по-активни, по-действащи. Но като че ли имаме едно българско заболяване на нацията, да мрънкаме, да се оплакваме, виновни са ни, не са ни дали пари, не са ни дали здравеопазване, не са ни, дори думата не са ни дали. Какво значи да ти дадат, бе, ти да не си 2-годишно бебе, да ти дадат стица да случиш. Айде ти, на 2 години даже нямат право на това, да им се дават. Значи ти трябва да го изработиш, да си го получиш, ти трябва нещо да действаш. Примера с дупките го дадох вече, ама замислете се какво може да направите ви, вашата организация, вашите приятели, вашата фирма, вместо да мрънкате колко било гадно и колко било не знам си какво и как накрадяли и как политиците не знам какво правили. Ами, аз вярвам в промяната отдолу нагоре. И вие сте хората, които ще направите тая промяна. Говоря в образование, в предприемачество, в здравеопазване, в обществото, в начина, по който, ако щете, са харчат дори парите за асфалтиране на пътища, ако щете, нали? Всяко това нещо идва отдолу. Ние сме активните хора, сме тия, които може да оказваме натиск за политическите промени отгоре. Ако има един софтуерен университет, след време ще има 4-5 такива. В един момент ние ще станем много и ще почнем да натискаме и да им кажем, бе, пичове, не ви ли неудобно малко смислените университети в България да работят незаконно? Не ви ли малко, няма ли го промените този шибан закон? Нали? По същия начин здравеопазването. Сигурно има читави доктори, които, нали, системата ги мачка. Убеден съм, че е така. Системата е нещо, което много... Това е система, защото е устойчиво. Това е нещо, което с времето стои и се самоподдържа. Ако искаш да го разрушиш, трябва да вкараш по-голяма енергия от енергията, която го задържа цяло. Така. Обаче аз съм намерил нов начин. Не разрушаваш системата, правиш нова, която е просто по-яка. Не събаряш университета, правиш нов. Не събаряш ресторанта, който ти е конкурент, правиш нов, правиш го по-як. Ето вижте Uber какво правят. Те правят нова система в автомобилния превоз, нали? Знаете Uber какво правят, нали? Новия вид таксита, грубо казано. Ето ви една такава иновация, която прави паралелна система. Аз вярвам в този начин и тогава вие не се подлагате на ония ограничения и закони, които шибаната система вкарва в тях. Всякаква здравеопазвателна, образователна, политическа и хва ли не. Така че вярвайте в себе си, действайте! Току-що ми отпуснаха още няколко минутки за въпроси. От зала. Така че ако имате някакви въпроси... Там.
Да. Извинявай, не ви предите, беше господин Зай. Казвам се Свилен Стоянов, имам два много различни въпроса. Първият е от самото начало с партньорите, че са твърде много, 30 или 4, причината защо партньорите принципно са твърде много. Когато са повече от, според мен, 3 човека, почва да идва в много, защото първо ви не може да се съберете. То е проблем чисто механично да намерите един час, който е удобен за всички. Второ, всеки има различни мнения. Всеки дърпа на някъде и просто не може да се работи. Хората са готини. Аз не казвам, че бившите ми партньори са нещо, нали, но бяха много. Първия, какво стана? Тръгнахме 4 човека. На втория месец единия куитна. След една година куитна другия. Влезе още един. И аз станах, нали, човека, където движи фирмата с, как да кажа, с едни хора, които дори с които не я започнах, и така с стекоха обстоятелствата и стана едно много неясно. И дори имах 30% от тая фирма, която с едно софтуни, нали, всички знаят Наков софтуни, и Наков да има 30%. Нали. Странно е, нали, не е нормално да е така. Това с 30-те, то беше такъв проект, при който писахме книга. И там аз бях така изявения лидер, беше по-лесно, защото по някакъв начин, нали, хората така, успявах да ги вдъхновя и да вземем решение, но не може да разчиташ на толкова много хора едновременно. То просто е, трябва ти друг механизъм на работа. Примерно даваш срокове, който не се справи, го подменяш, е такива неща. Втори въпрос. Да. Софтуерния университет може ли да стане по-универсален, в смисъл да има, да се партнирате с маркетинг, с други специалности? Ако има такива доказали със структури, бихте ли се партнирали с... Да. Една от посоките, в които вървим, е, аз не съм споделял съм неведнъж, че, нали, искам България да стане Силициевата долина на Европа, а не Димитровград, Силиконовата долина на Европа. Това вече стана. Няма нужда от силикон толкова много. Стъпките за това са образование на топ световно ниво и предприемачески дух. Аз осъзнавам, че не ми стигат силите и за двете, така че точно в посока предприемачеството ни вероятно ще ни е една от посоките за развитие. Тоест не просто да правим инженери, а да правим инженери, които малко и разбират от това как се създава продукт и защо всъщност програмират. Защото много хора изобщо не се задават въпроса, защо програмирам, какъв е бизнес кейса, защо някой дава пари да се пише софтуер, как той ги изкарва, откъде идват тия пари, как маркетираме продукт и т.н. Тръгнеш ли в тая посока, ти влизаш в точно това, предприемаческата екосистема и стигаш до всички тия въпроси за финансиране и т.н. Така че това ще ни е следващата стъпка, със сигурност до края на годината, освен да пуснем някой друг курс, нещо по-голямо не сме планирали в тая посока. Дали един ден ще станем голям университет, ще учим и медицина, и космически науки, и земеделство, не знам. По-скоро не. Нека да си фокусирани. Добре, за да има... Осъзнавам, че всички имате въпроси, за да не се случва факта да се надвикваме. Аз и колегата Воля ще следим всъщност кой е задал следващия въпрос. Ще даваме думата. Не ви? Той зададе моя въпрос. Добре. Ани? Извинявам се, беше първо, ще запомня. Моя въпрос е, дали съм права, разбрах, че в България в момента е хаос, както всеки забелязва. И дали човек най-лесно може да се отличи с качество и когато е хаос, най-лесно може да се отличиш със своите умения. И мисля, че това е най-доброто, което може да покажем. Да направим хаоса. Да подредим хаоса? Не, да се забавляваме. И аз не разбрах въпроса. Ами, дали правилно съм разбрала, че не трябва да променяме системата, както ти се каза. Ами, с този хаос да променяме, да се забавляваме просто. И да работиме, и да бъдем по-креативни. Забавлението е част от цялото нещо, но ако искаш да правиш нещо устойчиво, не можеш да разчиташ само на забавление. Устойчиво какво означава? Означава, че създаваш нещо, при което ако ти изчезнеш, то ще продължи да съществува. Ето, Телерик Академията продължи да съществува, въпреки че мен няма вече там. Нали, пример ти давам.
да се забавляваш е нещо много яко, ако човек се научи да го прави в работата си, той няма работи нито един ден. Нямам точна рецепта за това нещо, някои хора просто са по-така парти настроени, други възприемат нещата твърде на сериозно. А относно системите, моята теза беше, че е много по-лесно, според мен, да построиш собствена система, в която ти определяш правилата, както ти е изгодно, отколкото да се бориш да промениш една добре работеща или по-скоро устойчива във времето система, която е, да кажем, на здравеопазването, на съдебната власт, на, с примери много, нали, на образование на, и така нататък. Това са системи, които са на десетки години, в тях са влечени огромни хора, ресурси, пари и подобни неща и те могат да се променят много, много, много трудно, защото всяка промяна удря съответна реакция, нали? Ти ако кажеш, ще махнем хората, прямо, ще махнем капаите учители. Ми те ще изядат. Как така ще махнеш? Че какво като са капави? Те трябва да ядат, ще ни издадат синдикати, всичко. Мен, ако ме направят министър на образованието, просто ще, аз просто ще отида и ще уволня тия, които не работят и ще си тръгна. Това ще стане. Мисля, ще ме уволнят и мен, ще кажа, той е идиот, той е, тук не мисли за хората, те умират от глад. И аз ще кажа, не бе, мисля за хората, искам децата да получат образование, а не булшит. Нали? И така. Добре, следващо. Мислиш ли, че патентната система в софтуерната индустрия и да речем индустрията като цяло интелектуална собственост може да бъде подложена на такава creative destruction, на такова творческо разрушение като висшето образование и твоя университет в момента? Аз вярвам в свободния достъп до информация и принципно не харесвам много-много патентите. Осъзнавам, нали, че трябва по някакъв начин хората, които са вложили, нали, милиони в изследването на някакви проблеми трябва да си възвръщат, но не съм убеден, че точно патента е да се седиш от всеки един човечец за някакво знание, което е съмнително дали е твое. Защото е факт, че често пъти учени от различни краища на света по независим път стигат до еднакви резултати. Нали? Това го има много теорема на не знам си кой тире, не знам си кой, как се е станало. Нали? При положение, че не е имал компютър и интернет. Значи, аз вярвам, че знанието всъщност го има някъде горе ли, не знам. Тук ще ме обвините, че съм привърженик на висшите духовни закони, нали? Но аз вярвам, че знанието е някъде другаде, просто ние докопваме до нещо и то не е наше. То, ние трябва да го раздадем. И затова аз съм много привърженик на отворени технологии, open source, open hardware. Страшно много се вдъхнових, нали, като видях проект за open source кола. Ми как така, они ще ми искат 300 лева за едно огледало, ред китайците могат ми го направят за 20 лева. Нали, що? Защото били техните, защото аз нямам чертежите и не мога да си го произведа. Ами ако беше open source, нали, до кога Microsoft и Apple ще надседят? И те почнаха дори да се променят, дори и те. Нали, Microsoft направиха .NET-а open source и Visual Studio-то безплатно, нали? Следващата версия ще е безплатен Windows и Word, сигурно. Така че, с две думи, твърдо съм против патенти и такива неща, които ограничават хората. Смятам, че е честно тия, които изобретяват нови неща, да им се възвърне по някакъв начин, но това не е патентния механизъм. Сигурно трябва да има друг. Добре. Следващ въпрос. Един пример за... Казвам се Галя Георгиева. Един пример за вдъхновение за една добра идея. Иска човек да сътвори нещо добро или по-скоро оригинално. Трябва ли да търси човек вдъхновение върху това, което е правил до сега, върху това, което знае, да намери пресечна точка с нещо, което на пръв поглед няма пресечни точки. Давам един пример. Тоест, как възникват добрите идеи? Те може би има много варианти, но нещо на примависта. Ами, за предприемачество. Добрите идеи възникват обикновено, когато работиш в някаква област и навлизаш малко по-навътре и виждаш проблеми. И казваш, примерно, ти си счетоводител. И всеки ден си псуваш скапания софтуер. Защото не може ти прави нещата, тъй че ти е удобно. И ти възниква идея, аз не мога да го правя това, нали, примерно.
Не мисля, че има рецепта как възникват добрите идеи. Нали? Това е от тая част от материята, която не ти е строго дефинирана. Т.е. не е математическа, формална и така нататък. А е по-скоро, нали, айде напиши ми алгоритъм, дето прави качествени литературни произведения. Ми, няма. Дай ми формулата на композитора. Ми, няма. Няма. Това идва от некъде другаде. Аз вярвам, че човек трябва да се търси призванието и да се занимава това, с което усеща и чувства, че му се отдава и му носи удовлетворение. Може би съм щастлив, че не съм се родил с талант за музикант, нали? Защото ще я си умра гладен, да ходя по Норвегия да свира по нощните барове. Нали? Но късмет съм имал. Предполагам, че вие сте много наясни, че в момента се изливат милиони пари на всички нас данъкоплатци в държавата за некачествен софтуер, от който страдат всички институции и ние като техни клиенти. Какво е мнението ви, къде виждате началото на пътя към нещо по-добро в тази посока? Какво мислите, че... Не обичам да съм песимист. Обаче не вярвам много-много в електронното правителство и цялата тази история. Смятам, че тези неща не трябва да се правят от политици. Те първо не разбират материята. Трябва по някакъв начин да влязат експерти, трябва да влязат хора, които знаят, могат, кадърни, но политиката и въобще големите проекти са една такава система, която не позволява да вирят такива хора. И става малко затворен кръг. Как би могло да стане? Може би пак отдолу нагоре. Една общинка ще се направи една услуга, която работи, ще я даде на друга, ще отвори кода, ще я внедри трета. Вярно, малко е на парче хаотично, но те днеска ме питаха журналистите, нали? Що го няма електронното правителство, като са толкова кадърни програмистите в България? Викам ми, защото то не е програмиране, нали? То все едно кажеш, що го няма здравеопазването, като имаме кадърни лекари, нали? Имаме и кадърни, имаме и некадърни, нали? То е ясно. Ма то едното е политика, а другото е вече професионализъм при изпълнението. За съжаление, аз нямам решение за тия въпроси. Може би трябва да се смени поколението. Може би ако след 30 години министър-председателът си цъка на таблет, нали, си е роден с клауд технологиите, може би ще мисли малко повече в тая посока. И не само цялото народно събрание и там. Министерски съвети, общините и дето се вика, ако лялката в главата е как, ако е играла на някакви игри и е видяла добри практики как да си организира нещата, а не в тетрадки, а в папки, нали? Защото в една игра си направили доста добре нещата. Може би тая лялка ще мисли и в тая посока. Не мога ти отговоря умно на въпроса и да ти дам решение. Последен въпрос. Здравейте, казвам се Димитър. Въпросът ми е, тъй като аз много силно вярвам в личния пример и да питам, кое беше точно това нещо, тази частичка, която ви накара да се отделите от Телерик и да установите нещо свое си? Точно тази частичка. Следвам си мечтите. Просто си следвам мечтите. Аз знаех, че ще ми стане много по-труден живота. Знаех, че финансово изобщо няма да съм така, както бях в Телерик. Значи, много хора биха си помислили, че съм луд. Аз отидох да... От една топ заплата в топ компания, нали, беше и работодател номер едно години наред и т.н. Аз отидох на един рисков пазар, на който валя пари от джоба си да заплатя найема, нали. Тоест аз работя на минус, нали. Има някакви по-важни неща в ценностната система на хората и конкретно при мене, от това егоистично на мене да ми е добре. За мене не е ценно да ми е добре. Ако искам да ми е добре, няма работя по 14 часа, защото честно да ви кажа, не се чувствам твърде добре от преумора. Никой човек сигурно не се чувства. Но конкретно беше това, че
нямаше да има софтуерен университет. Тоест хората щеше да има академии. Софтуерни академии има много. Това, което нас не различава от академиите е, че съчетаваме висшето образование с професионалните, конкретни, приложими директно в практиката знания. Нещо, което май почти не се среща. Тоест, проблема, който тръгнахме да решаваме е, че хората идват при мене, в Телерик тогава, да учат, за да могат да фанат професия и да бачкат. Това беше. Обаче тия хора ми отсъстват и викат, аз в февруари няма да идвам. Що? Имам сесия в техническия. Викам, какъв годириш там? А, мама и тати казаха, че аз трябва да стана инженер. И аз казах, добре, не може ли ни да ви даваме дипломите? И така, ами, и ни това чакаме, не може ли ви да ни давате дипломите? И тогава се договорихме с ръководството. Аз намерих партньорство с един университет, така малко пак случайно, но то гад видиш в една посока от някъде идват уж случайно нещата. Не знам как работи тази система, но работи. Винаги. Намерихме едни хора и казаха, искаме да направим университет. И тогава Телери го бяха одобрили и ние почнахме да го действаме. Обявихме го, после го спряхме и т.н. И накрая, в момента, в който ми казаха твърдо, няма да има софтуерен университет. И аз казах, не. Няколко месеца не бях окей. Станаха промени, смениха ни шефовете там. Хората тръгнаха дори да напускат от моя екип, много неприятни ситуации. И аз почнах да се викам, добре, аз какво ми пречи да го направя сам, нали? И почнах да смятам, нали, толкова човека, ако ми плащат по 200 ля, значи хем ще мога да си го позволят, хем ще мога да ги науча, хем ще мога да платя заплати и найеми. И почнах да разсъждавам такова някакво примитивно стартапърско, бизнес-планско, нали? И викам, и ми се стори, че мога да го направя и тогава им казах, напускам. И така, и всъщност исках половин година да го планирам на спокойствие, обаче какво стана? Пиара на Телерик изпраска до всички медии, Нако вече не работи при нас и медиите ме нападнаха. Какво става? Защо не си там? И викам и отделих се. Защо? Скарахте ли са? Не беше, правя софтуера университет. И тогава аз вече съм го казал и край, не можах да си почина. Нито един месец. Това гадно нещо ми се случва. Или хубаво нещо, защото пък стана по-бързо. Нали? Аз имах план половин година, лека по лека да си трая, бях изкарал някакви пари, с които да живея, нали? Да не се притеснявам. Обаче медиите ме нападнаха и ви сигурно си го спомнят в този момент, дето се изръсаха изведнъж и телевизии и какво ли не направо беше страшно. Телефона направо трябваше да го скрия някъде, защото той беше като... Да. Благодаря. Абе, много се радвам, че беше първият лектор на Старата в граница. Много, много. Преди да преминем към виното и към хапките отново, да благодарим на нашите спонсори и като цяло на самия екип, който направи всичко възможно да се случи, да имам в момента среща с господин Наков при нас. На първо място ICN.BG, Варненски свободен университет, Чернорезец Храбър, ОРВИ, Младежка медия, Beehive, споделено работно място, Международната младежка организация JCI и ISEC. Така че, не на последно място, благодаря и на вас, че бяхте заедно с нас и на 80% си прекарахме много яко, остават още 20%, надявам се още по-приятно да си ги прекараме. Предполагаме останало вино и хапки, така че да се връщаме. На финала аз да задам два въпроса. Колко бъдещи предприемачи се отказаха и колко се мотивираха? 80-20. Да. И само да обявим нещо, което колежката винаги каза. Ето това е пример защо трябва да има женска ръка всеки един качествен проект. Следващият ни лектор е Христо Попов, който мога да определя като сериен предприемач. Нали, това по принцип е едно леко изтъркано понятие, но този човек му придава смисъл. Той е стартирал, забележете, 31 успешни компании за 17 години в цялата си кариера. Всичките успешни?
от това, което знам като информация. Медиите така казват. Медиите така казват. Ами, то ще ви кажа на място. Тогава тело да дори да го пита лично. Ако не бе, със слава, значи не беше. Следващото събитие ще е на 23 февруари. Очаквайте билетите в продажба до една седмица. Заповядайте отново, ще се радваме да се срещнем. Благодарим ви. И книгата с оплакване е наистина. Те няма. А, да. Нега ме снята. Моля екипа на стартап Grand да излезе отпред. Е, аз не съм от екипа. Айде, бе, ти си доброволец. Към екипа. Доброволец към екипа, да. Аз съм человек, отзаде человек. Айде, колешките. Вика, ние сме частници. Ехе, до мен много жени, пак жената са сърмични. Ама, айде, може да се разминим. Редувай ги, бе, редувай ги. Явно. Да, нека една дама между нас. Аз трябва ги. Родина милиционер. Така се получи добре. Мотивация за следващите лектори. Остава ли си го? Не са ли дига на това? Не, просто дигна. Айде бе, драго. Айде, кажи на секс. Давай. Бира. Вино. Ракия. Секс. Абе, ти работи. Айде пак се. Идеално. Курс по фотография правим тук. Да, имам по фотография. Няма проблем.